Ще си пречистя абсолютно целия гардероб. Да, няма проблеми, започни с лесната част и това е да построя тази малка табуретка, защото това е най-хаотичния, най-пократителния и най-трудният епизод на От най-би живота с мен до сега. Сами видяхте невероятния хаос, който цареше в моят гардероб. Изкарах абсолютно всичко и го сортирах в торби по категории, след което изчистих самият гардероб отвътре и тогава се започна великото сгъвание. Като ви кажа, че цял ден съм сгъвала дрехи, цял ден съм сгъвала дрехи. Много е лесно сега да го гледаш забързано, обаче това нещо отне 8 до 10 часа. Разкошната рокля от музикалният клип на моята песен, така сме си добре. Сгънах и подредих абсолютно всичко, не само по категория, но и по цвят. И в този процес се отървах сигурно от едни стабилни 40% от целият ми гардероб. Дрехите, с които се разделих, ги разпределих в две различни категории. Дрехи, които все още стават за носене и такива, които са напълно унищожени от моята некадърност. Това ще рече дрехи, които са непохватно заляти с мистериозни и неизмиваеми течности и такива, които са разкъсани до неузнаваемост. И сега, дами и господа, време за финалният резултат. О, да! Всичките тези дрехи, организирани по цвят и категория. И това са всичките чували, които заделих за дарения в специален контейнер за дрехи. Натоварих ги в багажника и си организирах якетата, шапките и чантите. След което малката обущарка се захвана да изчисти и подреди всичките си обувки. И да, едното ми шкафче е заделено само единствено за APG кецове. Това беше от мен за днес. Харесайте и последвайте за следващия епизод.